Как България може, как може да влезеш ти някъде, където има опашка или не те пускат лесно? Как влиза българина? Българина влиза, след като намира начин да подаре нещо и влиза. Точно, аз влизам само да питам нещо. Или да забележка съм, не съм за преглед. И те предрежда 30 болни пред личния лекар и се оказва, че вътре му правят пълен преглед, биопсия, аутопсия, манипулации и всякакви неща му се правят. Той само да пита нещо. Така че ще влезем в Шенген само да питаме нещо. Само да питаме нещо, аз само за малко. Аз само за малко.